Дай да го снимам, мачори. С рибата. Как ще му снимаме? Снимай ми, бе! Дек. Ма кюпек, матка трябва, борда матка трябва, къде отиваш, бе? Билме, магай. Да видим сега. Голямо ли е? Фанал 2. Чоре, чистино ли? Скарай го де. Покажи го да може да видиш как ми го даваш. Да снимаш историята. Хайде, чорито дава. Та пара ga дава чорто, моя брател, набора. Да си живи, здрав, чори. Да ти дава здраве, айде. И главата турной. Така. Готов ли? Чори.